Започва централната емисия новини с мен Боряна Каменова. Добър вечер. В началото най-важното до този час. Български патрулен кораб спаси 120 мигранти в Егейско море. С академично тържество Софийският университет Свети Климент Охридски отбеляза своя патронен празник. След малко в новините ви показваме атмосфера от празника. Изграждането на третия метро диаметър се движи по план, увери се столичният кмет Йорданка Фандъкова. Българският патрулен кораб Обзор спаси 120 мигранти от две лодки, насочили се към остров Лесбос в Егейско море. От МВР съобщиха, че корабът участвал в патрулни действия в рамките на операция Посейдон под ръководството на Европейската агенция за гранична и брегова охрана Фронтекс. Към 4 часа в събота сутринта екипажът на граничния кораб Обзор е забелязал югоисточно от остров Лесбос в гръцки води две надуваеми лодки с мигранти. Българските моряци предприемат незабавно спасителна операция. Мигрантите са взети на борда на българския кораб. С лодка на кораба до град Митилини на остров Лесбос веднага е транспортирано дете в критично състояние, момче на видима възраст около 10 години. Всички мигранти, общо 120 души, 53 мъже, 30 4 жени и 33 деца са транспортирани до пристанището на града. Предстои установяване на националността им. Сега преминаваме към потребителските теми, важни за всички нас. Вече е направена първата крачка към възможността гражданите на Европейския съюз да ползват всички стоки и услуги, които вече са платили във всяка една от държавите на Стария континент. А това става факт с отпадането на така нареченото географско блокиране при покупки в интернет на територията на Европейския съюз. Така коментира решението на Еврокомисията и Европарламента българският еврокомисар Мария Габриел, а според ръководителя на Европейския потребителски център у нас Игнат Арсенов, тази първа крачка е в резултат на дълги и трудни преговори. Единният цифров пазар в Европа не може да се развие, ако в интернет се пренасят физически границите между държавите. Затова и отпадането на геоблокирането, което се очаква да се случи още през 2018 година, е шанс както за гражданите, така и за бизнеса, обясни еврокомисарът с ресор цифрова икономика Мария Габриел. Имаме доста стряскащи цифри. Над 50% от онлайн продажбите не се случват именно заради това блокиране. Условията не са едни и същи от една страна в друга. И над 30% от покупките в интернет не се случват в крайната им фаза, тогава когато се поиска банковата карта или адреса, на който сте. Слагането на края на ограда на географското блокиране всъщност за мен като човек е слагане край на една дискриминация. Няма причина да бъдеш дискриминиран въз основа на това къде живееш, от каква националност си или каква банкова карта имаш. И според директора на Европейския потребителски център, у нас случилото се е сериозна крачка напред в полза на жителите на Стария континент. Да, наистина това е една много добра посока. Геоблокирането, т.е. това е пречката, която ние всъщност искаме да купим една стока от друга държава, да не ни се достави, ще бъде премахната и всъщност ние ще може да пазаруваме от всяка една друга държава на Европейския съюз. Но за всички, които предлагат международни услуги, само България или примерно Румъния ги няма, те ще трябва да ги включат. И също така и за услугите ще трябва да ни предоставят услугите. Предстои още един важен етап в усилията за равен достъп на гражданите на Европа до всякакъв вид съдържание в мрежата, обясни Мария Габриел. Европейският парламент предлагаше още сега в обхвата на предложението да бъдат включени не аудиовизуалните, но защитени от авторски права. Произведения, става въпрос за e-book, става въпрос за видеоигрите, за музиката, за софтуера. На този етап споразумение не беше успяно да бъде постигнато, но със законодателите казаха, че след 2 години ще има ревизия, специална клауза в текста и която ще позволи да продължим да работим в тази посока. Мисля, трябва да защитим правата на хората, които създават това съдържание, които полагат толкова много труд и които имат право на възнаграждение. И наистина, когато примерно даден доставчик е закупил правата само за определени държави, той няма как да го излъчва в други държави, но за краткосрочно пътуване всъщност няма никаква пречка. Да се надяваме, че по-нататъчната борба ще всъщност да може да ползваме всички стоки и услуги в Европейския съюз, без значение от коя държава сме. От януари 2018 година в Евросъюза влиза в сила друга промяна, свързана както с пътуването, така и с интернет пространството, така нареченото преносимо съдържание. Тоест, ако потребителите вече имат закупени видеоигри или книги или друго съдържание с интернет права, те ще могат да го пренасят от една държава в друга без проблем. 25 нарушения открила Комисията за защита на потребителите при така наречения черен петък.
Около 170 проверки в големи търговски центрове в страната и в онлайн магазини са извършили инспекторите на КЗП в петък. Нарушенията са свързани най-вече с изкуствено завишаване на цените непосредствено преди кампанията, за да се рекламира по-висок процент от стъпка, докато по закон стоката трябва да е продавана на старата цена поне месец преди обявяване на намалението. В последните години произнасянията на комисията за нелоялни практики са се увеличили, като за цялата минала година те са около 300 и засягат практики в търговските, туристическите обекти и онлайн пространството. Според председателя на Комисията за защита на потребителите Димитър Маргаритов, това не означава, че търговците са станали по-недисциплинирани, а се дължи на по-затегнат контрол и специално внимание върху нелоялните търговски практики, тъй като засягат неограничен кръг потребители. Комисията продължава да полага усилия за ограничаване на нелоялните практики и в сферата на телекомуникациите. По силата на съдебни спогодби, два от мобилните оператори намалиха на до 3-месечни такси на устойките при предсрочно прекратяване на срочен договор, като съвсем скоро се очаква тази постановка да бъде възприета и от третия, се казва в съобщението на Комисията за защита на потребителите. До 6 месеца ще плащаме значително по-малко за разговор с Македония, убедени са от Асоциация Активни потребители. Председателят и Богомил Николов прогнозира, че благодарение на споразумението между двете правителства, до месеци хората ще плащат до 10 пъти по-малко за разговор по мобилния си телефон. В момента разговорите между България и Македония са сред най-високите в Европа. За минута разговор плащаме между 3 и 7 лева. Текстовото съобщение е лев. За сравнение, разговорите ни с Европейския съюз са средно 6 стотинки на минута, а SMS-ът е 2 стотинки. Благодарение на меморандумът за сътрудничество, който подписаха българската и македонската държави, от Асоциация Активни потребители са оптимисти, че мобилните оператори ще свалят в пъти цените. Аз лично се надявам поне 10 пъти да паднат цените, защото сега знаем една минута разговор може да струва 7 лева. Аз мисля, че ако от 7 лева падне на 70 стотинки или по-малко, би било реалистичен успех на този етап. Разбира се, в перспектива някой хубав ден на таксите вероятно ще станат и нула, както се получи в Европейския съюз. Прогнозите са, че драстично ще падне и цената на мобилният интернет. В момента 1 мегабайт се таксува за 25 лева. Което на практика означава, че потребителите не го ползват. Особено данните трябва да паднат поне 10 пъти, за да може да има някакъв смисъл от предоставянето на такава услуга. По-ниските тарифи на разговорите с балканските партньори, които не са част от Европейския съюз, ще са от голяма полза за бизнеса, посочи Богомил Николов. Между съседни държави има много изгоден дребен бизнес, който хората осъществяват. И когато между тези малки километри хората живеят близо, има една информационна стена, защото не могат да си комуникират, понеже е много скъпо. Естествено, че това пречи на всякакъв вид бизнес. А знаем, че почти винаги хората в пограничните региони са най-така унеправдани, защото са най-затруднени да правят бизнес, точно заради границата. Николов е убеден, че мобилните оператори ще изработят технически навреме споразуменията помежду си и през пролетта на следващата година по-евтините разговори и пренос на данни ще са факт. Изграждането на третата линия на столичното метро се движи по график. Почти 50% от първите 8 км вече са изпълнени. Това каза кметът на София Йорданка Фандъкова, като двамата с министъра на транспорта Ивайло Московски инспектираха строителството на метростанцията на булевард България. Почти половината от строителните дейности по метрото на булевард България вече са изпълнени. Това стана ясно след инспекция на строителството на метростанцията. Проверката направиха министърът на транспорта Ивайло Московски и кметът на София Йорданка Фандъкова. Над 47% от всички дейности от участъка от първите 8 км са изпълнени, т.е. и конструкциите на метростанциите, и се движат по график. Първият влак от новите 20 влака вече е произведен от Siemens. Видяхме господин Братоев го управляваше на една от снимките, които ни показа. Започват вече изпитанията и следващата година
очакваме той да пристигне, за да може да започнат изпитанията тук. Според класация на Европейската комисия, метрото в столицата е в топ 10 на най-успешните инфраструктурни проекти, финансирани със средства от структурните фондове на Европейския съюз, подчерта транспортният министър Ивайло Московски. Метрото винаги е било изключително добре подготвен проект. Той изпреварва всички останали инфраструктурни проекти, именно поради добрата организация, именно поради високия професионализъм, с който въобще изминат целият път за подготовка на един такъв сложен проект. Изграждането на тунела започна през месец март тази година от метростанция Красно село. Според проекта с пробивната машина ще бъдат изградени общо 7 км двупътен тунел от третия лъч на метрото. Машината тежи 1400 тона и е изработена в Германия специално за проекта на Софийското метро. Третия лъч е с дължина 12 км и ще има 12 метростанции. Предвижда се да бъде завършен в края на 2019 година. С Софийското метро ежедневно се предвижват около 350 000 души, сочат данните. Очаква се спускането на третата линия близо 500 000 души да ползват този транспорт. С действащите две линии се спестяват 75 000 тона вредни емисии, а с изграждането на третия лъч се предвижда те да намалеят до 90 000 тона годишно. С поднасен на венци пред паметника на Свети Климент Охридски с академично тържество Софийският университет отбеляза своя патронен празник. Ректорът на най-старото висше училище у нас, професор Анастас Герджиков, призова да намерим нов национален идеал, който да ни обедини. На тържеството присъстваха председателят на Народното събрание Цвета Караянчева и вицепрезидентът Илияна Йотова. Най-голямото и най-старото висше учебно заведение у нас, Софийският университет Свети Климент Охридски, отбеляза патронният си празник. Академичните чествания започнаха още от рано сутринта. В тържественото си академично слово ректорът на Софийският университет Анастас Герджиков призова да намерим нов национален идеал. Имаме нужда от нов национален идеал, който да ни обедини и отново духовно възраждане. Трябва заедно да намерим и формулираме новата обща цел, която да обедини нацията. Не искам да изпреварвам необходимия дебат за визията за бъдещето на България, но една такава визия трябва да включва уважение към традицията и памет за заветите на поколения родолюбиви българи. На тържеството присъстваха председателят на Народното събрание Цвета Караянчева и вицепрезидентът Илияна Йотова. Вашия патрон, Свети Климент Охридски, е първият епископ, който проповядва на старобългарски и е един от най-значимите автори на старобългарската литература. Важно е днес да си припомним неговата роля за утвърждаването на старобългарски език като богослужебен и литературен, за създаването на българското училище и на книжовната школа. Не само защото това е нашия принос в развитието на европейската цивилизация, но и защото след малко повече от месец български език ще бъде езикът на първото ни председателство на Съвета на Европейския съюз. Създаден от благородството на най-големите български дарители, братята Евлогий и Христо Георгиеви, днес Софийският университет е не просто училище, не просто висше учебно заведение. Софийският университет е синоним на просветителство, на интелектуалност, на наука и на знания. Традиционно на патронният празник на университета бяха раздадени награди и стипендии на отличените студенти и преподаватели. Новините продължават. Меркел изключи нови избори като вариант за разрешаване на политическата криза в Германия. Каталунският лидер Карлес Пучдемон даде старт на предизборната си кампания за вота на 21 декември. Темите от света, нападателите на джамията в Египет са носили флагове на ислямска държава. Това съобщиха официални лица, които разследват кървавата баня вчера, при която загинаха над 300 души. Египет потъна в скръб след жестокия атентат по време на петъчната молитва в джамия на Синайския полуостров.
Напредък в разследването на кървавия атентат в Египет, при който загинаха над 300 души. Официални лица, които разследват зверството, съобщиха, че нападателите са носили флагове на терористичната групировка Ислямска държава. За сега никой не е поел отговорност, но според египетските власти зад нападението стои именно групировката. Суфитите в Египет често са атакувани от джихадистите. За първи път обаче мишена стана джамия. Президентът Абдел Фатах Ал-Сиси заяви, че се провежда мащабна антитерористична операция, която ще продължи, докато сигурността в страната не бъде възстановена. Цели семейства са били убити по време на атаката в джамията. Тези групировки досега атакуваха полицейски контролни пунктове и военни, но сега за първи път в модерната ни история нападат джамия. В петък екстремисти взривиха бомби в джамия в северната част на полуострова в град Бир Ал-Абед. Веднага след избухването им шестимата нападатели са започнали да стрелят по хората, които панически са започнали да излизат от храма. Терористите са поставили и коли, които да блокират пътя до джамията, така че да избягат възможно най-малко хора. В страната беше обявен 3-дневен траур. Когато започнаха да стрелят, всички се разбягаха и настана паника. Всички бяхме един върху друг. Успях да видя обаче маскирани мъже, които носиха оръжия и военни дрехи. Светът осъди атентата. Айфеловата кула в Париж изключи светлините си в знак на почет към жертвите. Скандал между двама мъже е най-вероятната причина за масовата паника в лондонската метростанция Оксфорд Съркъс нощи. Властите заявиха, че инцидентът не е от терористичен характер и не са били открити доказателства за стрелба. 16 души са пострадали, обаче при блъсканицата, която е настъпила, когато хората започнали да бягат заради слуховете за нападение. 16 души са били ранени при инцидента в метрото в Лондон, а при който съобщения за изстрели предизвикаха масова паника и евакуация на станцията Оксфорд Съркъс. Въоръжени полицаи отцепиха района за повече от час, но не бяха открити следините от заподозрените от стрелба. Властите разпространиха снимки на двама мъже, които се разпитват във връзка с инцидента. Според органите на реда, скарване между тях в метростанцията е най-вероятната причина за масовата евакуация и настъпилата паника. Първоначално полицията съобщи, че действа както при терористична заплаха, но в последствие стана ясно, че не става дума за атентат. Службите евакуираха търговската улица и затвориха една от най-оживените метростанции Оксфорд Съркъс. Били са регистрирани и огромен брой обаждания на спешния телефон от притеснени жители на британската столица. Инцидентът стана в деня на големите намаления в петък, когато районът на Оксфорд Стрийт е бил препълнен с пазаруващи хора. Бяхме в магазина зад нас, като се намирахме в подземният му етаж. В един момент всички започнаха да тичат и да се опитват да излязат навън. Не знаехме какво се случва. После полицията затвори вратите и ни казаха да останем вътре в магазина. Ние не чухме изстрели. Трима младежи ни разказаха, че тяхна приятелка, която е била близо до метрото, е чула стрелба. Ние лично нищо не сме чули. Нас ни затвориха в близкия ресторант и ни казаха да не излизаме навън. Все още не е изяснена истинската причина за паниката, но се предполага, че в резултат на късо съединение са били произведени звуци, наподобяващи изстрели. Кметът на Лондон Садик Хан благодари на полицията за бързата реакция. 11 души станаха жертва на пожар в хотел в грузинския курортен град Батуми, като причината за огъня все още не е ясна. Пожар избухна в 5-звезден хотел, където в неделя трябва да се проведе конкурсът Мис Грузия. Огънят причини смъртта на 11 души, а други 21 пострадаха, съобщи вътрешният министър на Грузия Георги Гахария. Сред загиналите има 10 грузински и един ирански гражданин. Сред ранените има турци и израелци. Трагедията се е разиграла в 22-етажната сграда на хотел Леогранд, комплекс от хотел и казино в черноморският пристанищен град Батуми. Пламъците са избухнали на един от етажите и бързо са се разпространили из сградата. Всички загинали са се задушили от дима. Според официални източници няма пострадали сред 20-те участнички в конкурса за красота. Хотелът е бил евакуиран. Най-малко 100 негови посетители са били изведени веднага от службите. Причината за избухването на огъня, чието потушаване отнело часове, все още се изяснява. Премиерът на страната Георги Квирикашвили посети мястото на пожара, навръщане от срещата на върха на Европейския съюз и източното партньорство, вместо да пътува до столицата. По-късно в социалните мрежи той изрази съболезнования към семействата на загиналите.
Сблъсъци между мигранти и жители на мароканския град Казабланка избухнаха вчера вечерта. Те са започнали близо до автогарата, където във временни убежища живеят стотици мигранти. В местен парк млади мигранти се скарали с младежи, спорът прераснал в насилие, гонитба из улиците, сбивания, палежи на гуми и на контейнери. Причините все още се изясняват, като според местен сайт мигрантите са запалили огън до автогарата, което използвали като място за живеене. Според очевидци обаче сблъсъците са причинени след расистки обиди и нападения от страна на мароканците над мигрантите. Пострадали няма, но са нанесени материални щети. Полицията се е намесила, за да разтърве групите. Мароко води активна политика на интеграция на мигрантите. Монархията приключва с операция по узаконяване на пребиваването на 25 000 души. И политическите вести от света. Германският канцлер Меркел обяви, че в основната й цел в момента е бързото създаване на правителство. Изказването си тя направи на конгрес на ХДС, който се състоя преди започването на преговорите с социал-демократите следващата седмица. След провала на коалиция Ямайка, Германия има нужда възможно най-бързо да се състави правителство. Това заяви на Конгреса на Християн-демократическия съюз канцлерът Ангела Меркел. Европа се нуждае от силна Германия, така че е желателно възможно най-бързо да се състави правителство, подчерта тя. Меркел изтъкна, че е готова на разговори с социал-демократите, но само на базата на взаимен респект. Канцлерът категорично изключи възможността за нови избори като начин за разрешаване на политическата криза в страната. Всеки човек в тази страна има възможността да гласува и да покаже дали според него проблемите са решени или не. Това е демокрация. Много хора ни казаха, че според тях проблемите не са решени. Така че на следващите избори трябва да се справим по-добре и да разрешим повече проблеми от тези днес. С това на ум трябва да обмислим преговори с социал-демократите. Готови сме, разбира се, за разговори, но те могат да се провеждат на основата на взаимно уважение. Това трябва да бъде ясно. Появи се нова надежда за сформиране на коалиция в Германия, след като социал-демократите, които досега отказваха да участват в преговори, вече са готови за диалог. Създалата се политическа криза и опасността да се стигне до нови парламентарни избори принуди социал-демократите да променят позицията си. Широка коалиция обаче може да има само ако членовете на социал-демократическата партия подкрепят това решение с мнозинство, уточни Мартин Шулц. Така Меркел и Шулц ще бъдат на разговори при държавния глава следващата седмица. За разговор е поканен и Хорст Зеехофер, лидер на Християн-социалния съюз. Според последно проучване на общественото мнение, около 40% от респондентите желаят Меркел да остане начело на правителството, а 41% са против. Относно лидера на социал-демократите Мартин Шулц, едва 23% от запитаните смятат, че той трябва отново да се кандидатира за канцлер при нови избори, а 56% са на противоположното мнение. Бившият каталунски премиер Карлес Пучдемон даде старт на предизборната кампания за вота на 21 декември. Сепаратисткият лидер, който все още е в Белгия, призова каталунците да заявят открито желанието си за независимост. Не е ясно дали отстраненият лидер ще се завърне в Испания, където го грози затвор за антидържавна дейност. Отстраненият от длъжност премиер на Каталуния Карлес Пучдемон стартира дистанционно кампанията си за регионалните избори. Вотът е насрочен от централните власти в Мадрид за 21 декември. Пучдемон се обърна към каталунците с призив да заявят желанието си за независимост. Според него изборите трябва да ратифицират каталунската воля за независимост. Датата 1 октомври, както и 3 октомври, разбира се, са много важни, защото тогава каталунците показаха на целия свят, че имат възможността и желанието да бъдат независима държава. А датата 21 декември е когато това ще бъде утвърдено официално. Бившият премиер на Каталуния се намира в белгийския град Осткамп. Грози го екстрадиция и не е ясно дали дори ще се върне в Испания за изборите през декември. Кризата започна на 1 октомври с непозволен от властите в Мадрид референдум за независимост. На него 90% от гласувалите казаха да на отделянето на областта от Испания. Ниската избирателна активност от под 50% повдигна въпроса доколко валиден и морален е резултатът. Кабинетът на премиера Мариано
Рахой отстрани Пучдемон и поддръжниците му, като някои от тях избягаха в Белгия, включително и Пучдемон. Ако Брюксел реши да го екстрадира в Испания, където е издирван по обвинение в бунт, антидържавна дейност и злоупотреба с държавни средства, Пучдемон може да бъде задържан, докато трае разследването. Ирландия е на ръба на политическата криза. Причината. Партията, която подкрепя кабинета, поиска отстраняването на вице-премиера Франсис Фицджералд. Тя е обвинявана, че не е предприела адекватни действия във връзка с скандал в полицията, довел преди 3 години до оставката на тогавашния министър на правосъдието. Подробностите. Политическата криза в Ирландия се задълбочава, след като основната опозиционна партия Фина Фойл внесе в парламента вот на недоверие срещу вице-премиера в кабинета на Лио Вараткар. Вотът ще се дебатира в парламента във вторник. Партията Фина Фойл иска оставката на вице-премиерът Франсис Фицджералд, която е подложена на натиск заради дискредитираща информация от 2014 година за скандал в полицията. Премиерът Лео Вараткар заяви, че не иска да освободи от длъжност своя вице-премиер, както иска опозицията, и допълни, че ще бъде заставен да свика парламентарни избори през декември, ако искането не бъде изтеглено. Действията по отстраняването на вице-премиера разваля споразумението, което позволи на партията на Вараткар да сформира миналата година правителство на малцинството с 9 независими членове на парламента. Кризата се задава и седмици преди срещата на върха на Европейския съюз през декември, на която Ирландия ще има правото на фактическо вето върху въпроса за напредъка по преговорите за Брекзит. До края остава да видите още. Българската икономика ще надмине заложения в бюджет 2018 ръст от 3,9% прогнозират от Българската търговско-промишлена палата. Меси подписа нов 3-годишен договор с Барселона. Глобата, ако напусне предсрочно, е 700 милиона евро. Опозицията в столицата вече започна предизборната си кампания, така кмета на София Йорданка Фандъкова коментира готвения протест за искането на оставката й. Според Фандъкова, проявата има очевиден политически оттенък. Те самите признават, че исканията са политически. Аз, разбира се, приемам всякакви критики, не сме идеални, винаги когато се работи, особено с такива мащаби, винаги има и проблеми, но всички сме за това, за да можем да ги преодоляваме проблемите и да продължаваме напред, за да продължим развитието на града. Мисля, че това да се иска оставка за всичко, някак се ми звучи или несериозно, или политически. Искат да слезете при тях, ще слезете ли отрък? Ами както виждате, аз съм долу. И то много долу. Долу съм и в метрото, долу съм и когато се строеше подземния археологически музей. И успяхме да построим два музея за тези години. Не само видимите проекти, които са метрото, завода за отпадъци, 90 детски градини, 3 нови училища в момента разширяваме останалите. Аз мисля, че такива мащаби на строителство и на развитие София не е имала. Няма какво друго да кажат нашите опоненти, защото те не могат да кажат, че не се работи. Няма как да кажат, че не се работи, и затова се фокусират върху проблемите, които съпътстват всяка дейност. Виждаме, че се призовават вече и от страна на опозицията, на БСП, на други политически сили. Така че предизборната кампания започна, вече я обявиха някои от основните политически сили и това предстои да го гледаме. А за хората, които искат оставката, единственото нещо, което мога да им кажа, че когато имат възможност да поискат с добри аргументи, с политически намерения, това е когато има избори. В момента нито има причина, нито абсолютно безмислено нещо. При тези сериозни проекти, при тази необходимост за стабилност, за устойчивост, особено на столицата, не е нужно да се извиняваме, че има председателство. Няма проблеми. Ако има някакви теми, аз по-диалогичен човек от госпожа Фандъкова през живота си не съм виждал. При положение, че вратата е отворена за всякакви казуси. Няма предпоставки за провеждането на предсрочни избори, нито за вот на недоверие към кабинет. Това е просто опит на опозицията да покаже, че съществува и да консолидира членската си маса.
Така коментира събитията в студиото на Европа сутрин анализаторът професор Михаил Константинов, като той акцентира върху сериозните проблеми вътре в самата БСП, които оказват влияние върху поведението на червената партия. Оставката на председателя на парламента Димитър Главчев беше достоен ход както за него лично, така и за ГЕРБ, коментира в Европа сутрин професор Михаил Константинов. Според него, след случилото се вече и в БСП започват да разбират, че поведението им е контрпродуктивно и вреди и на партията, и на България. Те имат много тежки вътрешни проблеми. Госпожа Нинова още не си е консолидирала властта в партията и освен това те изпитват много тежки финансови проблеми. Когато човек е гладен, мисълта му не тече толкова логично. Първо, те са извън централната власт много дълго. Тоест, техните структури огладняха. Големите ми спонсори вече не са толкова ентусиазирани горе. И за господин Овчаров, и за господин Гергов. Така че те трябва да си решат този проблем и се опитват да го решават по най-естествен начин, като го насочат навън. Опозицията едва ли ще се откаже от внасене на вот на недоверие към кабинета, въпреки че той няма да мине, допълни Михаил Константинов. Той не очаква и обединение около каузата на европредседателството, въпреки обещанието от страна на БСП в началото на работата на това народно събрание. По повод предложението да се промени конституцията за отпадане на давността за престъпления, свързани с приватизацията, професор Константинов смята, че и в момента могат отново да бъдат проверени най-скандалните сделки на прехода, а според него те са. Например, БГА Балкан не е хубава сделка. Не е хубава сделка, защото там повода беше, че ще се изплатят дълговете, пък ще тръгне дружеството, то между времето натрупа дългове. Тоест някой открадна още пари. Също се получи и с Кремиковци. Те издадоха наскоро пълните разследвания. Значи, той го купи за $1. Няма значение, това е подарък, но дълговете, които бяха, се увеличиха, т.е. те направиха нови дългове, т.е. откраднаха се едни нови пари. Според Михаил Константинов, кабинетът трябва да продължи добрата политика в международен план, особено по отношение на Западните Балкани. Заседанието на българското и македонското правителство в Струмица през седмицата е много добър знак и възможност и за двете държави да преодолеят проблемите от миналото си, подчерта Константинов. Закон, с който пенсионните фондове да инвестират в инфраструктурни проекти и децентрализация на общините поискаха реформаторите. В София на кръгла маса се събраха кметове, издигнати или подкрепени от реформаторските партии на последните местни избори. На кръгла маса в София се събраха кметове, издигнати или подкрепени от реформаторски партии на последните местни избори. Има голяма пропаст между развиващите се региони и тези в застой, каза Найден Зеленогорски от реформаторският блок. Сериозен проблем е драматичната пропаст между най-развиващите се региони и най-изоставащите. Нека да кажа две числа. В югозападния район с център София са инвестирани около 65% от инвестициите в България и почти толкова от средствата от европейско финансиране. За съжаление, в северозападния район за планиране тези проценти са 3,3. Значи в единия район са 65, в другия са 3,3. Решението според реформаторите е в това да се гласува закон, с който пенсионните фондове да инвестират в инфраструктурни проекти. Заедно в реформаторския блок обсъдихме и предложихме на вниманието на българското общество. Той е един механизъм, който се използва в много развити държави на света, а именно да се създаде възможност да се гласува специален закон за инфраструктурни облигации. На база на този закон ще може да се инвестират ниско рисково част от средствата в пенсионните фондове за мащабни инфраструктурни проекти. Реформаторите искат и децентрализация на общините. Няма успешни местни политики без реална децентрализация в Република България. Нещо, което за малко хора е известно, за други не толкова, защото от моя опит през последните 2 години хората не разбират какво означава децентрализация. Те нямат представа. Аз го обяснявам много простичко. Въпросната автономия, но не съвсем. Трябва да имаме автономност като малка общност, като община, да можем да разполагаме
с потенциала на нашия местен бизнес. Според реформаторите трябва да се довърши магистрала Хемус, за да няма диспропорции в развитието на Северна и Южна България. Българската търговско-промишлена палата очаква до година икономиката да надмине заложения ръст от 3,9 на 100. Според тях, прогнозата им ще се реализира заради благоприятната економическа ситуация в Евросъюза, както и заради факта, че голям процент от стокообмена на България е именно с Европейската общност. Българската икономика ще надмине заложения в бюджет 2018 ръст от 3,9%. Това коментира в интервю за телевизия Европа председателят на Българската търговско-промишлена палата Цветан Симеонов. Според него всички икономически фактори това да се случи са налице. Ние с цифра не може да се ангажираме, но от цялостната картина, която очерта последното проучване, аз мятам, че няма да бъде пресилено, ако кажем, че ръста от 3,9, който определени институции уважавани дават за България, не е изключено да бъде надминат. Ръстът на икономиката се дължи и на все по-голямата търговска дейност, която България развива със страните от Европейския съюз. Стокообменът с тях вече превишава 60%. Информацията от последните ни проучвания под егидата на Асоциация на Европейския търговско-промишлени палати, които ще бъдат огласени, като цяло и за Европейския съюз, и за България е доста оптимистична прогнозата за следващата година, което нас не насърчава, защото повече от 60% от стокообмена вече е с Европейския съюз. Когато Европа е добре и нашите партньори са в ръст, тогава и България и българската икономика ще върват напред. Според Цветан Симеонов, един от основните проблеми пред икономиката ни е как да се намерят квалифицирани кадри за индустрията и да се насърчат младежите, които не искат да работят, да започнат да го правят. Трябва да се вземат някакви мерки. Ако родителите им не могат да вземат мерки, някакво общество трябва да вземе. Затова те да бъдат насърчени да започнат своята трудова дейност, след като вече са завършили и са предзавършвани. Симеонов посочва, че така няма да има такава необходимост от внос на кадри, най-вече в сферата на туризма и услугите. В понеделник Светият Синод трябва да реши, ще стане ли Българската православна църква майка на македонската. Преди дни писмо с такова искане беше получено в канцеларията на Синода. Решаването на този казус отваря вратата и към признаването на македонската църква за автокефална, т.е. за самостоятелна. До този момент тя не е призната от нито една православна църква. Според анализатора и журналист Тони Николов, това е исторически момент и членовете на синода трябва да бъдат с ясното съзнание за това. Важна духовна крачка. Така журналистът Тони Николов определя искането на македонската църква, българската да стане нейна църква майка. Решението за това няма да е нито лесно, нито бързо, но според Николов Светия синод има исторически шанс в този момент. Има три възможни сценария. Нека така съвсем ясно да го обясним. Първи възможен сценарий, на заседанието си, примерно, допускаме 27 ноември, Българската православна църква да каже, ние едностранно признаваме автокефалията на Македонската православна църква, но това е една много решителна стъпка, която ще предизвика, ще предизвика шок в православния свят и може да има включително по някакъв начин отзвуки върху нашата църква. И това е прекалено решителна стъпка. Другата е църковната дипломация. Църковната дипломация се каже да, ние ставаме църква майка, това означава, че ние започваме да водим преговорите с църквите сестри, с другите православни църкви. Няма да са леки тези преговори, нито с Сърбската патриаршия, нито с Московската патриаршия, които са категорично против. Но това е духовното родство между двете църкви, които казват, ние сме един организъм, ние имаме исторически връзки в миналото. Третата възможност, която не ми се иска да мисля за нея, нищо не се е случило. Получено е някакво писмо, нищо не се прави. Третият вариант е възможно най-лошият, казва Николов, който обаче не изключва сериозен отпор на Москва и Белград по въпроса. Днес Украинската православна църква поставя проблема за автокефалия, различно от Московската патриаршия, тъй като има две. Украинска православна църква Киевска патриаршия, Украинска православна църква Московска патриаршия. Москва не иска въобще да се поставя този поставя въпрос за десетки, за милиони, наистина за десетки милиони вярващи. Защо сближаването на българската и македонската църква е толкова важно?
Това означава възстановяване на дълбоки духовни връзки. Това е наследството на Охридската архиепископия. Това е от времето на цар Самуил, онзи духовен център, който следва Търновската патриаршия. След това той съществува дори по време на османския период. Той съществува почти до 17 век. Това е една много стара древна традиция, която е част от историята на Българската православна църква. В понеделник на заседание на Светия Синод митрополитите трябва да дадат своя отговор. От днес започва период от 16 поредни дни, всеки от които е посветен на човешките права. Днешният ден е срещу насилието над жените. По този повод Националният дворец на културата символично беше отцветен в оранжево. Повече за кампанията сега ще научим от Добромир Николов. Добър вечер! Добър вечер, Боряна. Добър вечер и на нашите зрители. В 17.30 сградата на Националния дворец на културата беше обагарена с оранжевите цветове през последните две години по различни поводи и не заради различни инициативи. Това се случва, е така да бъде отцветен в различни цветове. Конкретният повод, както и ти каза, е световният ден, международният ден за елиминиране на насилието срещу жените. Инициативата е организирана от ООН и е за премахване на насилието под всякаква форма, била тя домашно, психическо, физическо насилие. Като ООН приканва правителствата, международните организации и неправителствените да организират дейности, които да повишават общественото внимание към проблемите на този ден и да предизвикат международното внимание. Жените по света, за съжаление, често стават обект на насилие, като размерът на истинския характер остава скрит. Различни данни показват, че в България приблизително всяка четвърта дама е ставала предмет, е ставала обект на насилие, било то психическо или физическо. Отново за активистите, от различни организации отбелязват 25 ноември като ден за борба с насилието на жените, още от 1981. А Конвенция на Съвета на Европа за превенция и борба с насилието на жени и домашно насилие е най-мащабният международен договор, който цели да се справи с този проблем. София остава един от градовете, които също се включват активно в тази кампания, подсветявайки една от сградите, символи на столицата НДК в оранжево, какъвто е международният ден. Благодаря ти за това включване. Сега нещо любопитно към финала. Огромен морски парк беше създаден от правителството в Мексико. Той е в Тихия океан и приотява стотици видове риби и морски създания, като целта на парка е животните да бъдат запазени и да се увеличи тяхната популация, която е в риск. Правителството в Мексико направи огромен морски парк в Тихия океан, който е най-големият естествен резерват в Северна Америка и приютява китове, костенурки, скатове, гущери, птици и десетки други видове риби. Паркът обхваща 150 000 км защитена зона, в която се забранява лова и строежите на хотели. Целият район ще бъде обхождан от охрана, като надеждите са популациите, унищожени от риболова, да се възстановят. Паркът беше изграден с подписа на президента Енрике Пеня Нието и описван като Галапаговските острови на Северна Америка заради уникалната си екология и вулканична природа. Марките целят опазване на стотиците видове животни, които са в риск. Те ще допринесат и за поддържането на свързаността на екосистемите в Тихия океан, включително и на другите защитени зони в този океански коридор, каза Пеня Нието. Районът е известен и като място за развъждането на редица видове риби, сред които и рибата тон. Наличието на подобен парк в Мексико следва създаването на най-големият морски резерват през 2015 година в Чили. И спорт. Звездата на Барселона Лионел Меси подписа нов 3-годишен договор с каталунците. Нападателят ще остане на Камп Ноу до сезон 2020-2021 година, след като настоящият му контракт изтичаше в края на тази кампания. Клаузата за откупуване в договора на Меси е 700 милиона евро. Лионел Меси най-накрая подписа новия си договор с Барселона, с което слага край на всякакви спекулации за евентуално напускане през идното лято, когато изтичаше до сегашното споразумение. Контрактът с клуба се удължава до 2021 година, като в него има заложена откупна клауза от 700 милиона евро. Новата му заплата е от по 560 хиляди евро на седмица, а бонусът за самото преподписване 80 милиона евро. Още на 5 юли каталунския клуб обяви за постигната договорка с аржентинеца, но дълго време самото поставяне на подписите биваше отлагано. Самият Меси мълчеше, докато ръководството твърдеше, че всичко е сигурно. Заради неяснотата обаче се появиха спекулации, че нападателят нарочно извива ръцете на шефа си, Хосе Мария Бартомео,
защото не е съгласен с неговия начин на управление. В петък 30-годишният аржентинец беше награден с златната обувка за голмайстор на Европа за предишния сезон. Направи впечатление, че той не обели нито дума за новия договор. Меси е в Барселона от 13 годишен и ако остане до края на контракта си през 2021, ще е записал над 20 години на Камп Ноу. На сметката си с екипа на Лос Кулес той има 8 титли на Ла Лига и 4 от Шампионската лига. Той е единственият в света с 5 златни топки, но се очаква по този показател скоро да бъде изравнен от Кристиано Роналдо. Така се разделяме. Хубава вечер!